Че също мъжоредка, но нямало достатъчно улики срещу него. Повикай Морган и тръгвайте. Почакайте, задръжте за малко. Кажете ми, какво търсим? Като баща на баща. Това са най-добрите агенти. Ако Мак и Райли не са там, оставам тук да координирам акцията. Защо го правили? Другите момичета ме питаха същото. За мен няма лечение. Както няма лечение и за хората в Глемпарк Вилидж. Другите момичета? С първите бях много нетърпелив. Имам предвид, жената в Глемпарк беше прекалено стара. Виктория обърка всичко. Все пак. Да напи да го